Сарафо. Римска вила. Или малка крепост. Града е вътре в морето. Еми той е потънал. Сринал се брига. Това било преди 2000 години. Не, не се е сринал брега. Дигнал се морското равнище. Те ли? Да. Не се е сринал брега. Е, оттатък в Балчик се е сринал. Имало земетресение? Не Балчик. Тук викаш не е Балчик. А Хиало също е под вода. Снима ги преди месец някъде. На това място ме доведе един бургазлия. Благодаря му. Втори клип от същото място. Айде да ходим на църквата долу. Ама от тука. Той ли? Да, от тука има пътека. Давайте, направо. Дайде бе. Има пътека бе. Аз предния път стигнах до някъде и се отказах. Къде? Наляво. А, ето е пътеката, да. И само това ли е тръпко това? И не креп. Ле, навсякъде е разпръснато, е тукът е керамики. Най-любопитно, че на този място, знаеш какво е имало? Ракиджийница. Съборили ракиджийницата и тогава открили този. Преди... Той го нямаше, гад дойдох. Е, разпръсната керамика е тука. Е, тука са купали археолозите. А е, тука те трябва да е била базиликата някъде. А е, тука те е дадена... Ти ли си я дал на този място? Да, а е, тука трябва да е. Ма не, то виж как са изринало. Те тука са купали археолози. Това е ръкотворна работа е тука те. Виж как е направено на тераси. Само, че тя нищо не се издал в нея. Еми дай да следим по-надолу да видим. Няма какво да открие. Но няма какво да гледаш тук. Буквално. А къде е било пристанището, бе? Къде е пристанище? Ами казват археолозите в един сайт, в бургаския сайт на общината. Така. Първа буна, втора буна. На втората или третата са я дали там. Че имало пристанище. Откъде са били пристанище. Това пишат. Аз нещо не е вярвам, защото там... Ай, изчезвам. Няма нищо. Ами това е. Това. Колкото толкова сега. Ако няма се сърдим. Базиликата е някъде тук е била. Някъде тук е. То не е базилика, е църква. Църква. Няма нищо не виждам. Еми, толкова. Няма повече. Ако искаш, давай мутиките и да почвам. До довечера ще я открием. Сега, ай тук е отдолу, на брега, има останали такова. Евгений ги е снимал. Какво? Зидови, да. Е, как ги видим? Еми, да се слезе, то се слиза. То се слиза. Ако искате, дайте, ще слезем. Има зидови. Зидови от обекта вътре в морето. Да. Ами аз викам да слезем, вие не щете. Добре, че ви казах. Че сме на брега, крепостта повече от половината е вътре в морето. Не повече от половината, цялата. Цялата ли? Ето ги зидовите. Борката влезе вътре. Това е църквата, не е базилика.
Църквата ли е това? Средновековна църква. Значи тук е била. Да. Ами то като обрасло не мога да видиш нищо. Ми не можеш. А тъй Борка, дай по-опорито. И като излезеш, ниша влезе, май. Да, един по един. Един по един. Да не си пречим. Баш. Обаче трябва има още зидове, някъде бях гледал, бе. Ами ако е прозрачна водата, ще ги видим. Не бе, тъй от склона се подават, бе. Да. Някъде бях видял. Може би е тук, ама то е обрасло. Ай, тук е някъде. Да, всичко е на майка си. Там не е. Момчето дед ма доведе, той каза, викай, те камъни ги наслагаха, вика да не подмива брега. Да. И дед каза, че повече от половината е вътре и поради тъс причина е вътре. Защото... Ето съм стъпал, аз се градиш. Да, ей, керамика има. Я. Има, той там има керамика. Е, ай там има две парчета. Знаете, морето нещо е, тук е на Сюнгер го е направила. Изобляла му, взела му гръбовите. Фаска. Значи, е, това е зид от тях, тъй ли? Тук има някъде градеш. Ми, има, то това явно е на нагоре, продължава. И е било направено на тераси. Има ли зидове? Има керамика, е, там намерихме нещо като зид. Е, тук е църквичката, вижте, е много интересно. Да. Малка църквичка. Айде да я видим. Църквето. Ай, колко катенак. Много го обичам. Той Борката беше по-упорит от мене, защото той комунист и комунистите упорит. Викаха на бял, на бялото черно. А, то това е кладенец, има и кладенец, Милко. А това е кладенец. Те са мъчили да го възстановят, обаче храстите няма кой. Ей го, ултара. Е, много обрасло. Тя мъничка. Тя мъничка, тя като параклис. Ей ги, тук са сложили иконките. Ето тук е вътре. Тези, които я знаят. Някога е била туристическа атракция, е дървената града. Парапет направено. Я! Заоблетох. Като е тя капинковците. На дъбово. Обаче брега се е свлякал надолу. Преди малко го снимах, его и тук е станал на тераса, отдолу още една. Е там по-отгоре ми се строя, че археолозите са купали. Първи път съм го снимал. Обаче има слачище, виждаш ли го, е, това е слачище. Да. И на склона се забелязва керамика. Нормално. Че и по пътеката се намира. Тук се застроява ракиджиницата, където е била, било крепост. Съборили ракиджиниц, намерили крепост. Е, тук ми се строя, че са купали археолози. Не е слачище. А долното е слачище. Като го застроят, този обект и той ще изчезне. Ами ще го западят. Ще го западят? Да, но... Туристическа атракция. Не бисто и лятото идват много народ. Е, керамика. Не може и нашинска да е тази. Е, тази.
Много нещо има тук. По края морето. Толкова крепости. Той с булдозерите, виж как са го избутали. И керамика, и нашенска от наше време, и средновековна, антична. Ти какво предполагаш, средновековето, имало ли тук нещо? Дед ми напи по оня път стария, оня пише ми каза, че това е бил стария път, ето с дед вървяхме се. И ти там си го дал на карта. Погледни го на твоята карта.